Тея! Ами явно не е трудно. Това е едно замръзнало езеро. Опа! И тея се парзаля. Са ги хората. Ето ги нашите канкьори, особено малкото. Тия много се радва. И штрапа вече. Опа. Това ще е мама така. Къде е мама? Айде я фанем. По-добре да не ме фаща, защото снимам. Ето я тея. Много добре се движи детето върху леда. Може да е бъдеща фигуристка ли се казва? Да. Там тъниче. Там не може да. Там пух. Еде там мама. Да, те ще падне отдолу под леда, като катеш. Айде. Ай сега. Леле, кеф. Има за слънце. Няма нищо. Може така? Може, много сегашни са, някакви сенчета. Ване мама. Опа. Топче. Айде към малкия. Раз, два, три. Иде! Как се радва. То нищо няма, то не е даже заводнено. Леле, виж колко много народ! Леле, как се движат. Виж уния по брега, колко бързо карат покрай брега. Валя, страхотно е. Там е най-дебело ледът, затова там се движат. Страх ли в че, викаш, а?